13 години след като беше отменена задължителната военна служба, се завръща в Сърбия. Министерството на отбраната ще подготви изменения в закона, които ще бъдат предприяти от правителството в петък и изпратени за одобрение от парламента. Изненадващото решение идва в контекста на ново напрежение в Косово, когато косовските власти продължават да превземат сръбските институции. Да видим репортажа по темата на сръбската телевизия е на дно. Даването на офицерско звание на най-новия випуск в армията е добър медиен момент да се обяви връщането на задължителната военна служба в Сърбия. Според властите, това е армия, която няма да напада никого, а ще възпират тези, които ги заплашват. Казармата няма да наруши живота ви, няма да попречи на образованието, работата, любовта или социалните ви взаимоотношения. Смятам, че родителите ще бъдат благодарни, че армията ще подготви синовете им още по-добре за живота. Зажива. Зажива. Дали обаче истинската причина за скорострелното решение за възстановяване на задължителната военна служба, отменена преди 13 години, е поредната маневра на управляващата партия, за да наложи нова тема за размисъл и да отклони вниманието от въпросите, свързани с Северно Косово. Тренутни е, обласи на Северно Косово. Настоящите отношения в Северно Косово и въпросът за военната служба нямат толкова общо, колкото медиите се опитват да го изкарат. Единственото, което наистина Истина има значение, е, че тук става въпрос за битка на обществено мнение. Смятам, че е преценено, че сега е подходящият момент да се обяви окончателното решение сада вече uh, известна. Продължителността на военната служба ще бъде 75 дни, като тя ще е задължителна само за мъжете, докато за жените участието е доброволно. Въпросът тук обаче е дали за 60 дни обучение и 15 дни упражнения в армията могат да подготвят някого за живота, както казва премьерът Вучевич. Ако имаме необходимите средства за да построим съоръжения, в които наборниците да прекарат тези 75 дни, то нека инвестираме и в училищата, за да не падат таваните и да не се разпада всичко. Първите наборници могат да бъдат приети в армията още до година. До тогава ще трябва да се подготвят казармите, инфраструктурата и инструкторите, които ще обучават бъдещите войници. Според военния анализатор Александър Радич, завръщането на редовната армия не бива да създава възможности за потенциални злоупотреби. Не да се догоди. Не трябва да допускаме да се показва, че имаме две сърбии. Едната, която е тук за да служи и онази, привилегирована Сърбия, която ще гледа отстрани. Вече има достатъчно индикации за това как ще изглежда ситуацията, защото мнозинството от хората, които подкрепят задължителната военна служба и разчитат на управляващата сърбска прогресивна партия или споделят техните възгледи, никога не са служили в армията и въпреки това подкрепят идеите на президента. Лидерите на Лигата на социал-демократите в Войводина открито се противопоставят на идеята на президента, защото според тях този популистски ход ще задоволи само десния консервативен електорат и допълнително ще изпразни държавната хазна. За сега официалните лица не коментират разходите. Жана Булайч, Н1, Белград. И така, по темата поканихме бившият министр на отбраната Николай Свинаров и колегата журналист, познавач, абсолютно мога да кажа на, на Балканите, Николай Кръстев. Здравейте и добре дошли, господа. Радвам се да ви видя. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Ники, много, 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 много пъти сме коментирали Балканите. В контекста на Сърбия преди няколко месеца точно гледахме ние абсолютно конкретни данни за въоръжаването на различните страни и наистина, Сърбия изпъкваше а, в, а, в това отношение. Сега виждаме нов ход от страна на властта, връщане на задължителната казарма. Господин Свинаров, гледам към вас какъв е този ход политически? Как можем да си го обясним и какво а, защо защо се случва? Ами, известни са добрите отношения между Русия и Сърбия, Китай и Сърбия. Известно е, че се водят двойни действия съвсем близко до нашите държави. И е, когато в Русия се опитва една мощна мобилизация на ново да се провежда с много хилядни, стотици хиляди нови военнослужащи, нормално е държава като Сърбия също да участва по някакъв начин. За мен това е първо политическа демонстрация и в край на кращата при подобна ситуация никой не се интересува от реалната полза и от реалните финансови загуби, които и двете ще бъдат налични в вземането на това решение. Господин Кръстев. Ами, да, въпросът наистина е по-скоро политически, отколкото да подбужда някакво друго действие, но при всички положения това е допълнителна така милитаризация и насаждане на напрежение в нашия регион. Когато... А, реално има ли риск от а, някакво напрежение, което да ескалира в някакъв момент? Аз не виждам смисъл в Сърбия. Не виждам Сърбия да, да има необходимост да въвежда отново на задължителна военна служба. Но действието на Сърбия обаче поражда в съседна Харватия, която е член на, на НАТО, э, да въвежда и тя задължителна военна служба. Отскоро се говори, например, че и Косово ще заде подобно нещо наречено задължителна военна на служба, заради техните въоръжени сили. Виждате как едно действие на една държава от региона започва да поражда този ефект на снежната топка, как и в други държави, по-малки, защото Сърбия наистина е една от големите държави така. в Западните Балкани, на пост. Кой и по уголовските... държави. Има, а, е например, дори и Харватия е по-малка, не само по население, но а, виждате и Косово. От тук нататък не е много сложно да се помисли, че може това да породи подобно действие и в а, Черна гора. Затова ви казвам, че а, това довежда до допълнително напрежение, което не е на никому необходимо в момента. Аз бих разширил това, което казва господин Сенаров. Това, което той казва по отношение на връзките на Русия с Китай и с на Сърбия, Сърбия. с Русия да и с Китай простете, с това, че към президента Вучич има отправена покана той да участва на срещата на Брикс в така, руския да. град Казан в края на октомври. Това е нещо, което ние трябва да следим от тук нататък, не заради друго. А защото се получава един а, въпрос, който а, Владимир Путин преди няколко дни в Владивосток на среща с вице на Сърбия, преразказвам за да дам много по-обширен контекст, е а, да той каза, ние очакваме президента Вучеш да дойде така? в Казан да поговорим за това как той гледа на геополитическите събития в а, региона и а, какво ще се случва на Балканите. Една такава заявка. Какво ще се случва на Балканите? То това е въпроса, който ми се иска да обсъдим и с вас. Понеже много пъти с международни наблюдатели коментираме връзките, по-скоро влиянието на Русия в Сърбия. Има ли тревога, която ние тук би следвало да отработим <съкък> един път ментално, втори път като подготовка на някакви действия? Не говоря в никакъв случай за, за някакви военни действия, напрежения, което не дай си Боже би могло да... Има да тревога и тревогата е по-скоро в Русия и в България, отколкото в Сърбия, защото знаците, които в момента дава Сърбия, няма да решат никакви военни действия по механизма, по който се изгражда връщането на наборната военна служба в тази държава, но във всеки случай означава пълната привързаност на Сърбия към Русия, а от тук нататък и разделението на Балканите. Което може да се отрази във всеки един момент. И действително Сърбия а, има нерешени въпроси на Балканите, които смята, че може да реши със военни средства. Това е големия проблем. И както виждате, а, и господин Кръстев каза, а, държавите, в които има членство на... в НАТО така. или които държави имат американски бази на своя територия. Примерно той не спомена Словения преди малко, да. като изборява малките държави. Там опасност няма, защото има в край на кращата мощна закрила и то адекватна на място и в момента. Така че тук големия проблем е, че подобни действия всъщност увеличават милитаристичното в развитието на Балканите и на Европа като цяло, което разбира се е негатив за цялостния живот на хората на... в Европа. И ако идеята е Европа наистина окончателно да западне, ние трябва да привлечеме тези държави, които не са достатъчно военизирани, да се военизират, защото едно е за 2% да отиват за отбрана, друго е да отиват 20% сещаме се, че това означава намаляване стандарта на всички хора в тези държави. Вчера, между другото, Главчев беше запитан в контекста на голямата трагедия на естина съболезнования още веднъж на семействата на двамата пилоти в граф Игнатиево за увеличаване на средствата. И той каза, е ние от, не знам си колко време, примерно година-две, вече сме на двата процента, които са изискуеми от НАТО. Но това е само минимума и не е лошо да го подчертаваме винаги, когато говорим защото политиците го ползват. Един вид, ето, ние, ние си изпълняваме критерия. Но това е минимум. Вижте, а, когато говорим за финансовите параметри, а, прави впечатление в Сърбия нарастването на, на брутния вътрешен продукт по отношение на превооръжаване. Ако допреди 10 години, това е по открити източници информация, а, Сърбия отделяше около 1 милиард, милиард и малко а, милиона евро, сега тя вече отделя горе-долу 1 милиард и 500 милиона. 500 милиона за е, развитието на военната на система и системата на сигурност в Сърбия на фона на останалите западно-балкански държави. Не сравняваме с България, защото ние сме члени на НАТО. Mm -hmm. Различни са параметрите, по които се работи на... Не е малко. От друга страна имате заявка за покупката на 12 бойни френски самолета Рафал от Франция, от страна на Сърбия което е близо от 3 милиарда ще бъде тази сделка. Не се знае как ще бъде обслужвана, дали с външен дълг, дали с заем от Френска банка. А тези банка... 3,2 милиарда евро от Пекин, които взе Сърбия, те къде ще бъдат насочени? Не, Пак, това е само за увеличаване. Знаете друг? ли колко са а, заемите, които Сърбия има към а, Китай? Повече Нямам от а, 13 милиарда евро. Сериозно? Да. Огромна е цифрата. Аз им припомням. За тези е 3,2 милиарда знам последните, да. очевидно, са това. Да, но вижте, а, тук е точно това. Сърбия купува безпилотни а, самолети. Въпросът е, тези средства там ли отиват за превооръжаване? За превооръжаване, да. Всички средства. За Всички 13 милиарда, една голяма част тях от тях отива. Една част отива, но не всичко, защото това са заеми към китайски търговски банки, да. за инфраструктурни проекти, но и за това. Каква е целта? Ето това се опитвам да каква е целта и всъщност, за Но да не казвам... спекулираме и да не всяваме някаква излична паника, а България е член на НАТО. В този смисъл ние не би трябвало да бъдем по някакъв начин разтревожени. Но каква е целта? Напротив, трябва да сме разтревожени. Трябва ли да сме разтревожени? А, трябва, защото а, ситуацията на Балканите не е такава, от която ние не зависим. Това е въпрос а, и на търговия, и на а, жизнен стандарт на хората. И нещата винаги избиват в неприятната посока. Аз ще се върна на двата процента, които България отделя за отбрана. Верно е, че ги настигнахме. Верно е, че премиера казва, че може да стигнем до 2,5 през следващата година. Тук големия проблем е обаче тези 2% и половина за какво ще отидат, кои са приоритетните проекти, има ли единно мнение на управляващите или ще отидат на едно място, ако управляват и дни а на друго място, ако управляват други. И в край на краща е изключително важно България чисто доктринално да изчисти своите позиции, а не хората, които в момента примерно защитават Русия, да твърдят, че защитават българския национален интерес. И ако щети и обратно, трябва да разберем все пак кой ни е националния интерес, защото трудно се защитава нещо, което не си определило. Има нещо, което е любопитно. Как така България преди 4 години, ако не ме лъжи паметта, или 3, половина, допусна над нейното въздушно пространство да прилетат руски самолети с руските военни доставки за сърби. Как България позволи в такъв един критичен момент, преди войната в Украина, да се превооръжава западната сетка, която не е член на НАТО, а същевременно представлява все още, както господин Свенаров каза преди малко, че Сърбия не е решила своите национални въпроси. И това създава рискове за сигурността. Имате ли отговори на тези въпроси, вие като журналист? Еми, за себе си имам отговори, разбира се. Въпрос на е национален интерес. Аз Но е на именно, да. как така допускаме ние това нещо? Политика да се случи? Е По всяка вероятност е политика. Аз не разбирам защо а, България не спря тези военни доставки през нейното въздушно пространство. Може да е било договорено. И тук идва въпроса да се е, разнищат е, да имате министър, е, е договарял. Тук имате министър, е, който е, с кого е договорено да. и какво точно е договорено. И тук е въпроса кой поема отговорността за подобни договорки, защото България не може да се люшка. Идват едни на власт и казват ние ще отстояваме мощно нашето членство в НАТО и Европейския съюз. Идват други на власт и казват референдум за еврото и за лева. Примерно. И със снимата, че значи е ние трябва да знаем какво правиме. Ние за съжаление 35 години след така наречените демократични промени не знаем какво правим. А що се отнася до превооръжаването и в това, че и връщането на евентуално на наборна служба, каквито идеи имаше и в България, знаем много добре. Ние трябва да си даваме сметка, че е добре населението да е подготвено, но това едва ли може да стане в системата на набор на военна служба. А, вече 15-16 години нямаме набор на военна служба. Тоест, този въпрос при нас по-скоро не стои, дали да връщаме замени. Той може и да стои, зависи, не? пак ви казвам, зависи кой ще управлява и как ще е мнозинството и колко ще е стабилно. Но, има ли необходимост от вас, според вас, като, като бивш министр и като експерт ами, по темата? След дълги дискусии, преди време, наборната военна служба беше закрита, защото се оказа, че тя няма никакъв принос за националната сигурност и има повече негативи, отколкото позитиви. Най-напред не могат да се подготвят наборниците достатъчно, за да бъдат адекватни на съвременни бойни действия. А, плюс това, нека не забравяме, че България участва в мисии само с кадрови военнослужащи и то само по желание, което изключва наборните войници от това. И ако трябва да създаваме пушечно месо, ние достатъчно намаляваме демографски и без да имаме наборна армия. Аз си много добре и срещите ми с майки на загинали наборни военнослужащи, без да има война. В хода на обучението и в хода на носене на военната служба, и това са били едни от най-тъжните ми срещи по времето, когато бях министър. Господин Кръсте, финални думи, като колега журналист, подчертахте, че всъщност не трябва да бъдем тревожни. Защо? Трябва да бъдем тревожни, защото от една страна виждате така, политиката, която а, Сърбия води към, а, към Русия към евентуално присъединяване към Брикс. Аз, честно казвам, не съм убеден, но има гласове в Сръбското правителство, които стоят на много високо равнище, ето вице премьера Волин, който беше бивш. Министър на отбраната, бивш началник на специалните служби в страната, много близък на, на Кремъл и на, не, и на руското ръководство, който казва, докато е този президент, имайки предвид Вучич в Сърбия, ние няма да станем членове на НАТО, но има рискове за нас на Балканите. Вчера, когато договаряхме тази тема с вашия екип, знаете ли какъв празник беше в Сърбия? Деня на Сръбското единство, когато сърбите от целите Балкани. Пързно от този ден на национално единство. Ние не говорим тук с господин Синаров против Сърбия, против сърбите, напротив. Ние говорим на една политика, която води до рискове на Балканите. Нас това ни притеснява и това би трябвало да бъде логичното притеснение и за нашите управляващи. Независимо кои са, от коя партия, но виждаме, че има и пробиви в България. Спомнете си позицията на България за Сребреница, която беше атакувана. Абсолютно си я спомняме, да. И не може чуш държавен това си беше лидер. скандал чужд държавен лидер да казва на българския представител в ООН гласува и според указанията ти от София. Какво означава? Това означава, че <същ> чуждият държавен лидер знае какви са указанията а, на, към а, друга държава, как трябва да гласува. Това не е ли проби в националната сила? Благодаря ли господин, да това? господин. Свинаров, искате да, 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 да добавите да, нещо. Да, пробива идва и по друга страна. Както България е член на НАТО и е защитена от член 5 на Вашингтонския договор, а нищо не пречи ако днес-сутра Русия и Сърбия да сключат подобен договор помежду си и Сърбия да бъде не само проводник на руските интереси на Балканите, но и пътека за руски военни действия на Балканите. Само още едно нещо да кажа... А тя не ня... е ли? Извинявайте. А, а, значит, не, няма ли в момента ясни предпоставки за това, че може би се случва това нещо? Като влияние но... имам предвид на Русия. Като влияние, да. Само още едно нещо, само ще кажа, от няколко години, в Сърбия имате руски военен представител, а, който следи доставките за въоръжение на Сърбия от Русия. Този човек не е военният шеф, както а, така може да се досетите, а това е човек, който контролира във всички военни подрения, където има руска военна техника. Тоест, той е над дипломатическото равнище. Той разполага с други възможности за комуникация. Само това исках да добавя, за да сме наясно с сръбско-руските отношения. Пак казвам, ние не говорим против Сърби. Ние говорим за нещо, което трябва да ни преценят тук на Балкани. Ще ви поканим отново и темата ще продължим, защото тя ще има своето продължение. А, дори в контекста за, за това да, да говорим за връщането на задължителната а, казарма и у нас, нещо, което между другото, периодично коментираме и среща абсолютно двуполюсни мнения. Така че, благодаря ви за този разговор. Ще ви очаквам отново. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама и продължаваме напред с останалите ни теми. Останете с нас.